Хора, здравейте! Днес ще отивам зад тази стена. Казва се, че който отиде зад тази стена, ще има лош късмет в тази къща. Да, и днес ще отивам зад тази страна. И дали ще имам лош късмет, пише, че само избрания ще има добър късмет, като отида зад стената. И затова аз такова забавлявам се. Да, и затова мисля, че ще е много хубаво. Може да съм избрания и да имам добър късмет. Може и да имам лош късмет. Това не го искам. И да отиваме, да започваме с видеото. Не забравяйте да се абонирате за този канал. Ведно, готов съм да такова. Дали ще стане нещо, дали отгоре ще се падне пияно или нещо такова, не знам. Нищо не става. Монетка! Ведно добър късмет. Добре. Да, това беше хора и чао ви! Дори не мога да вярвам, че успяхме. Дали ще стане нещо хубаво, например? Ела тук, ела. Сигурно на теб ще ти покажа монета. Не съм сигурен дали ще стане. Спокойно ще стане. Просто прескочи стената, няма нищо да ти стане. Браво. Браво. Какво има? Хора, добре дошли отново в нашия канал. Цветан сега ще скочи там, аз скочих. Уау! Преди това аз скочих, ама не го хванах на камера. Добре, сега излизай по някаква. Добре. Браво, така. Това... Добре. Добре, това става много яко видео. Сега какво да правим, не знам. Може би, може да почистим ръката. Не знам, например. Да го направим ли? Да, добра идея. Знам. Какво има? Там нещо видях. Сигурно е нищо. Добре, да почнем да чистиме. Къде да почнем? Това видео трябва да се получи най-добре. Най-добре. Къде да почнем? Там... Не. Там са разхвърляните бокуци. Може там да такова. Хора, добре дошли в най-новото ни видео. Днеска тук ще почистиме. Защото трябва. Добре, ще ги хвърляме тук на едно място, да не се скъл. И да, много хубаво почистваме. Това беше всичко. Чао ви! Хора, здравейте! Днеска Цветан ще направи нещо много така опасно. Той скачва там горе и ето го. И добре, не го правите вкъщи. Какво беше това? Добре ли си? Да. Чакай тука! Книгата за легенди го има. Радиосигнал. На 6 февруари 2024 в Ирландия се задуха вятър достатъчно силен, за да събори човек. Това май е повторката. Хора, ако не знаете, тук е Ирландия. Това тук е реката. Тук е... Това е
колония на България. И това не е нормално да случи 2 пъти в една година. Добре, че имам тази книга. Това беше странно. Видя ли какъв силен вятър? Точно по средата на клипчето ни. Да. Добре, другото ни клипче, какво трябва да направим? Чакай, я. Видях нещо. Беше ето там при моста. Видях нещо като човек, ама с пипала и такива неща. Няма го вече. Само реката. Чакай. Чакай малко. Прочета го и това в книгата. Триглавата риба. Тя е от 2 до 5 сантиметра голяма. Казва, че може да е това, ама беше твърде голямо, че да е такова. Че да е това. Не знам, ама там пише от 2 до 5 сантиметра. Това нормално ли е? Не. Там го видях и там също го видях. Какво става? Може да направим клипче от това. За интернет. Добре. Добре, айде да го направим. Хора, здравейте! Добре дошли в най-новото ни видео. Днеска аз виждах разни и страшни неща напоследък. Той е камера човека и там долу намерих. Видях и там. Прочетох в моята книга, където изсвърча ето я, че може да е триглавата русалка. Не русалка, а риба. Ама не може да е тя, защото пише, че е от 2 до 5 сантиметра. Той я взе. Взима я. И добре. Ехо, камерата. Добре. Извинявам се за това. Цветан малко иска камерата да прецака. Аз за малко там щях да падна. И за това може да е нещо друго, например. Какво друго има? Триглавата риба. Какво друго? Радиосигналът, не. Кожуходеца. Той е виждан в много държави, включително и Ирландия. Никой не знае оригиналната му форма. Той най-често е виждан като куче. Това може да е куче. Нещо беше по-различно. Снимаш ли? Дай ми го. Добре, и за това, хора. Да, може да е това и за това. Чао и до новото ни видео. Това е много странно. По принцип, в тази книга почти всичко е легенда. В един ден ни се случва всичко. Не знам какво може да е или какво ще е. Ама е нещо страшно и трябва да се махнем май от тук. Или може да действаме просто, както винаги правиме, и да таковаме. Да отиваме да ловиме. Чули? Да. Добре. Добре, Светане. Отиди да вземеш камерата. Внимавай. Добре. Добре, 3, 2, 1, старт. Хора, здравейте! В най-новото ни видео сте. Днеска ще отиваме ето там да видим дали
ще намериме кожеходеца. Той е виждан като много неща. Най-често куче, там прочетохме в книгата ни. Добре, хора, тук сме. Това за малко щеше да ме срути. Сега камерата е у мене. Добре, до тук стигнахме и би трябвало някъде тук да е. Може да е вътре в езеро, да се е превърнал в риба. Чух нещо. Не знам какво е. Може да е чудовището. Кожоходец. Или жаба, ама не звучеш като жаба. Да, може да е патица също. Ама патиците не звучат като да не казвам какво. Добре. Добре сме. Няма го. Добре, това е единствената ни следа. Значи, 4 неща ми случиха в един ден. 4 легенди, 4 неща. 4 не знам какво. Ох. Добре. Да се махаме. Да се махаме. Не знам какво беше това. Каквото и да е, не е хубаво. Добре, първо. Ох, идваш ли? Стой тук, стой. Стой тук. Добре. Ох, избягахме му. Добре, в бабата сме отново. Това не беше вярно. Това не беше вярно.